Защото. Пусни един фиш поне. От закуските. Чекай сега, не ме снимай да си. Гери, сега трябваше да си по... Веднага съм по фестивал, ще ме снимаш ли? Не я снимам. Лъжиш, сега си на червено. Мога да ти пусна и лазер. Ето, на Спас му пуснах един лазер. Ще го гърмим ли? Виж я. Айде, взимайте чаши. Еме, на ти е тая. Той ще насипа и Ма то стана това. Слави тогава. Абе, защо са такива белите? Тоест, пази лампата! И пази това. Тук гледай. Аз не мога. няма му дам да гръмна тогава. Ей, колко елегантно. Фъсна. Ма то стана, бе. Сега ще гръмнем. Честита нова година. Честита нова година. Тарадът. На мен е много малко. Жът, аз не обичам шампански. Аз мисля да се поздравяваме вече. Айде да ви е честита. Честита! Новата 2020 година! Айде, живи, здраве! Пожелах си, какво си пожелах? Измисли ли го и аз не съм. Трябваше да имаме бомбички сега. Само здраве да се пожелаем. Нека да намира вкъщи и преди да тръгна викам да му се види имах някъде бенгалски огън, не можах да се сетя къде. Сега всеки да си избере парченце там. Това, което не му това си харесва беше шампанското, може да се сложи портокалов сок в него и става по-хубаво. Айде. Аз на Софи ще взема да го отделя някъде, каза да го запаза. На повече портокалов сок. Голяма път да извървиш, много щастие да намериш. Голям път. Че днеска половин час вървях на там. Сега ето голям път, 9 месеца. И няма да е този път. Сега ако излезеш да го извървиш. Така, кой ще се вържа за мене? Какво имаш ти, Снежица? Тук има. Много хубава година. От пари да не се отървеш. Така. Значи парата е от него за пари. На български. Да, моята е много такава. Нова вълнуваща любов ти се пада. Еми, към детето, бе, към детето. Това трябваше да е за Емил. Ти прочете ли го? Това за пътане. Айде да. Идеално. Дръж се, стягай се, че учене те чака. Учи, докато го не го научиш. Да учиш, докато не го научиш. Ама какво А има ли още късмети? Има тук още един, обаче не се да видя. Не, аз не Абе, за съм си Митко, стигал. това сигурно е с късмет. Къде е? Още трябва да има. Ето го, ти го преметна. Това ли е? Да. Ето. Айде, чоч, прочети го. А моето е на тебе, здраве ти се пада. И здравето ми се падна. Да носи жива и здрава. На майки се паднат, път те чака по чужбина, пътувай. То е ясно. Нема да се отървеш и тази година. Докато не видиш нещо. Ще се пита как каза, пътувай, докато не видиш нещо. Я да видим, Митко, на тебе какво ти се Е последния. Чакай. Да, пак да си много богат и никога да не ставаш не богат. Тя така, защото